Приятели, FIFA 19 е тук и вече може да си поръчате книгата ми с трикове, уроци и съвети за играта от OZONBG. Ще бъде при вас по-късно този месец, линк има в коментарите и описанието. Здравейте, приятели, как сте? Добре дошли в моя канал, аз съм Стас и днес е време за наградите от Food Champions и дивизиите. Направо започвам, защото искам да кача това видео още тази вечер, да не става много късно. И естествено, ако искате да качвам всяка седмица наградите от Food Champions и от дивизиите, палци нагоре, може да ударим 2 клика харесвания. И също така, ако сте нови в канала, цъкнете червения бутон абониране. Бързо е, лесно е, полезно е. Така ще получавате известия всеки път, когато кача ново видео или когато стримвам. Така, първо да ви кажа, играчите от този тим от Лиг, виждате ли в момента на вашите екрани, мога да пакна Хамес Родригес 89, 88 Лукако, той е доста скъп, 87 Александро, също така още други играчи, Ван Дайк, Бернардо Силва, Баи. Тези пакове ще се паднат само играчи, които са untradeable, т.е. не мога да ги продавам. Айде, първия. Добре. Нито един от тези играчи няма да ползвам. Айде за някакъв рейтинг, ако ми трябва, примерно за SBC, взимам този вратар. Айде сега, да видим. 86 Бернардо Силва. Доста добре. Доста добре. Така, велова пича с най-вероятно и Бернардо Силва няма да използвам. Айде, Бернардо Силва. Добре. Не очаквам да ми се падне 86 играч от тези пакове. И така, нищо. Отново този вратар. И сега, да видим какво имаме тук. Два пака за 50 000, един пак за 100 000, един мега пак и един пак с 3 информа, те вече могат да се продават. Тези двата пака за 50 000 и мега пак са от дивизиите, този пак са за 100 000 и трите информа са от Food Champions. Айде започнем с мега пак. Айде, EA, айде, ще има ли локаут? Няма локаут, поне бордове. Добре, има бордове. Така, Аржентина. Банега, да. Банега. Така, 83, 82. Ами... какво да ви кажа? Добре, нищо, продължаваме. Айде, два пака за 50 000, един пак за 100 000 и пак с 3 информа. Айде, първият пак за 50 000, ще има ли локаут? Да, има локаут! Айде, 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 айде! Камшик? Добре, окей, 87 хамшик. Каква е неговата цена? Направо ще видя в футбин. Така. 40 000, окей. Добре. От този пак съм доволен. Айде и другия пак за 50 000. Ще има ли отново локаут? Йей! Не, тук няма локаут. Поне бордове. Пак за 50 000 без бордове. Вау. Ужас, не знам как да коментирам даже. Белерин? Колко е Белерин между другото? Нищо 80. 2000, мисля, че е повече. Ами ужас. Айде, време е за тези пакове от Уикенд Лигата, след като завърших Елит. Добре, пак за 100 000. Айде, ей! Няма локаут. Бордове. Франция. Рибери. Добре, 85 Рибери. Не е чак толкова зле. Нека да видя и неговата цена. 11500. Така, 83, 82. Като за... пак за 100 000 хора. Не са добре нещата. И така, приятели, пак с 3 информа. Много ще се радвам, ако пак на или Лукако, или Александро. Не знам, и Баи става. Айде! Айде, ей! Айде, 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 айде! Така, така, така. Бернардо Силва пак, този път обаче. Добре, 86 е. 86 е, което не е зле, нека да видя неговата цена. Пакнах го и untradeable, сега ще мога да го продам. 42 000. Очаквах да е повече. Жалко.
и другите двама са QuickSell. Така, приятели, с това ще завърши видеото. Надявам се, че ви е харесало. Ако това е така и ако нямате търпение за следващото, палци нагоре. Също така напишете в коментарите какво мислите за последни новости около мен, около моите видеа. Последите в Facebook личен профил, Facebook страница, Instagram, Twitter и Snapchat. Всички линкове са в описанието. Ще се видим отново съвсем скоро. И запомнете от мен, не казвайте не мога, няма невъзможни неща, не позволяйте мечтите си да бъдат просто мечти. Чао, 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 чао! We'll be right back.